Както съм чел вашата биография, компютър е специалист. Да. Значи би трябвало да познавате. И това ми е най-голямата вина. Най-голямата ми вина се състои в това. Аз определено време, един определен период, бях секретар на Централната избирателна комисия от 2001 до 2011 година. Това е проверяемо и се вижда. 2009 година, преди изборите, в Народното събрание, хора, които не разбират от тази тема, мъкнаха един текст в изборния закон, че щяло да има и машинно гласуване. Много неопределено. Тогава се видяхме с тогавашния премиер, за да видим за какво иде реч, какво да направим и как да направим като Централна избирателна комисия. Аз бях секретар тогава. И господин премиера тогава... В това време кой беше? Станишев. Тогава господин премиера каза да направим опит да покажем, че може. Беше много, интересно беше. Само, че има различни варианти за ползване на машини за избори, в зависимост от целта. Обаче, тъй като тогава аз бях на няколко семинара на международна организация, има и Votin, които разглеждаха ползването на машини, различни форми на ползване на машини на различни избори, и тъй като основен проблем при ползването на машините е липсата на доверие към изборния резултат от страна на гражданите. Граждански контрол и липсата на доверие. Това е основният проблем. И вече на втори пласт проблема е чисто, как да го кажа, експертен. И ние тогава си позволихме да си направим един интелектуален гъдъл да покажем, че всички онези проблеми, които са регистрирани от международната и Votin организацията, споделени опити, Венецуела, Виенския университет, Белгия, Франция и така нататък, различни експерименти се правихме. И нашата идея беше, като знаем проблемите, поне тези проблеми, които съществуват, чисто софтуерно, машинно да покажем, че можем да ги изчистим и да станете. И тогава направихме във Френската гимназия, във всичките около 10 секции, се гласуваше с машини и гласовете се брояха като действителни гласове за първи път тогава беше. Но ние сме го правили като експеримент само в 10 секции. А и така да се види, но основният проблем още тогава се знаеше за ползването на машините. Машини могат да се ползват, но трябва да има възможност за граждански контрол и категорично доверие от страна на гражданите към изборния резултат. Не от страна на експертите, не от страна на специалистите, а от страна на гражданите. И това като го направихме и се получи успешно, защото най-големият успех беше, че едно от машините се развали през деня, а не се загубиха гласове, нищо не се загуби контрол, т.е. чисто софтуерно, машинно, ние показахме, че в България можем да го реализираме това нещо. По този модел, който сега го виждаме с тъчскриновете. Това беше идеята тогава. Но, когато темата стана сериозна вече, хора, които пак не разбират от тази работа, си представиха, че само този е варианта за ползване на машини по време на изборите. Не, не е този вариант. Този вариант е отхвърлен от няколко европейски държави и то не, че не е добър. Не, че някой ще тръгне изкуствено да прави и да фалшифицира. Отхвърлен е защото заради доверието на гражданите в крайния изборен резултат, като се каже, че може да се манипулира, като не се броят контролни разписки или като не се отпечатват и оттам доверие в крайния резултат няма, както на последните избори направиха. Централната избирателна комисия взе решение да се броят контролни разписки, обаче указанията, които даваха, доведоха до там, че да не се броят контролните разписки, т.е. ние нямаме контрол на изборния резултат, от една страна дори при възможност да има контрол. И оттам нататък доверие към този резултат няма.
По този начин ползване на машини няма. И няма как да има доверие. Сега, другото, което е, самото ползване по този начин на машините, по един или друг начин е ограничение на граждански права на избиратели, защото поставяме някакво ниво на ценз на техническа грамотност. И една част от възрастните хора не излязоха да гласуват. Аз си спомням в зората на ползването на компютрите, когато трябваше да сменяме пишещите машини с компютрите, още тогава основна тема беше да се премахне психобариерата компютър-човек. И от пишещата машина да знаем, че като пишем на компютъра, по-лесно ще редактираме. Една техническа грешка на пишещата машина много по-трудно се редактира. Аз съм от онова време в полето на компютрите. Така че отнемането на гражданско право с какъвто и да е ценз не е предвидено в нашата конституция и то е противоконституционно. Но по тази тема още една скоба ще отворя само. В момента в изборния кодекс също седи такъв текст по друга тема. За отнемане на гражданско, конституционно гражданско право за гласуване. Става въпрос за завесата уседналост се отнемат граждански права на българските граждани, което е противоконституционно. Защо? Уседналост винаги има. Навсякъде има, във всяка държава, но уседналостта не означава да отнемеш правото на глас. Уседналостта означава към определена дата да окажеш кой гражданин къде ще гласува и къде ще му се брои гласа. Това е уседналост. И навсякъде го има. И във всички форми на избори го има. Видове. Само, че при нас, в България, тъй като сме много умни и все сме на изкуствени модели, ползваме уседналостта като понятие, за да определяме към определена дата кой къде ще гласува и къде ще му се зачита гласа. И заедно с това нещо пък изобщо отнемаме правото на глас на една голяма част от българските граждани само по един критерий адрес. А Конституцията не казва, че адреса е критерий, с който придобиваш или ти се отнема правото на глас. Така че препоръчвам ви да се занимавате и с тази тема. Но да дойдем до този въпрос за хартиените бюлетини. Още предишния парламент, 44-то Народно събрание, преди да се приеме задължителното гласуване на машини, ние имахме срещи и с ГЕРБ, и с БСП, това ви го казвам директно, питайте ги и тях. Защо? Защото ние зададохме посоката за решаването на няколко проблеми и предложихме и модел за решаването. Като проблемите кои бяха? Основният проблем, който се говори в обществото, е фалшификация на изборите чрез субективния фактор при броене на бюлетините. Кой глас действителен, недействителен, кой глас го броим за една партия, за друга партия, за трета партия. Тази легенда съществува на всички избори, субективния фактор при броене на бюлетините. Вторият проблем, който се говори, който може да се види, аз го знам и от опит, това са огромния процент сгрешени протоколи. Секционни протоколи, кой кога писал, брисал, поправил, правил, струвал, независимо, че има правила за поправки, независимо, че има чернови, влезте в архива на Централната избирателна комисия, ще видите, аз от сега ви казвам, по наше време бяха сигурно 70-80% от протоколите сгрешени, поправили, дори някои изобщо не можеха да се разчитат. Сега в момента, колкото и да сме се подобрили, сигурно 60-70% категорично мога да заявя, че са сгрешени протоколи. И този проблем трябваше да го решаваме. И третия проблем, който и вие споменахте, който трябваше да бъде решен, огромния брой недействителни гласове. Българският граждан излязъл, отишъл до секцията, упражнил правото си на глас, минават изборите, 400 000 недействителни гласа. 400 000 недействителни гласа, това са повече от 3 парламентарни групи. Огромен брой.
недействителни гласове. Някои от тях изкуствено ги правят секционните комисии по субективни причини недействителни. Така, за решаването на тези проблеми, ние в 44-то Народно събрание на срещите с другите парламентарни групи предложихме един елементарен модел, който се използва в Съединените американски щати, в някои от щатите. Ползва се скенер, както в тото. Взимаш бюлетината на хартия, отиваш, гласуваш, пускаш го на скенера, скенерът ти го приема, ако е гласува действителен гласа, пада от другата страна. Ако не може скенера да разчете точно, че е действителен гласа, връща ти бюлетината, взимаш нова бюлетина, гласуваш, т.е. всеки един глас ще бъде действителен. Минимизираме недействителните гласове. От друга страна, вечерта машината ще разпечата секционния протокол. Елиминираме сгрешените протоколи, елиминираме субективния фактор при броенето на бюлетините, защото машината го брои и не ги прави изкуствено недействителни. И нещо повече. Бюлетините са налични. И гражданският контрол върху резултата, който излиза от машината, едно към едно може да се провери и да се преброи. Преброяват се бюлетините и се казва, ето това, което е разпечатала машината, това е изборният резултат. И няма нужда ние да откриваме топлата вода. По този начин, хем установената практика, гласуване чрез хартиени бюлетини, си продължава, т.е. не затрудняваме българския гражданин. От друга страна, не му поставяме някакви допълнителни критерии и ценз като техническа грамотност, която, какъвто ценз няма по Конституция, а проблемите, които са налични, се решават. И в един момент другите групи бяха казали, окей, това е добрия модел, добрия вариант за решаване на въпроса, но в крайна сметка стигнах до там, че онова, което 2009 година ние като програмисти направихме едно професионално и интелектуално упражнение, защото в България имаме добри инженери, добри програмисти, цял свят не го признава. Направихме го буквално за 2-3 седмици. Сега в момента се харчат луди пари без държавен контрол. Дори за този вид машини ние категорични от трибуната на Народното събрание, а и за друг вид ползване на машини, ние държим на едно нещо. Категорично. Пълна отговорност на държавата, което се състои в следното. Машините е собственост на държавата, софтуера се прави от държавата, контролът се осъществява от държавата, всичко е на държавата, за да има кой да носи отговорност. Сега в момента какво се случва? Никакъв контрол от страна на държавата. Доскоро четем по медиите, ЦИК не разполага с софтуер, публичен софтуер няма. Има някакви си експерти, които паднали от някъде, сътрудници ли какви са там в ЦИК, помощен орган някакъв, който се опитва да взима решение вместо законния орган ЦИК. ЦИК се крие зад помощен орган, държавата тотално се отказала от този процес и как ние пък гражданите и участниците в изборите да имаме доверие в крайния резултат. Няма как да имаме доверие. Два въпроса само. Да. Знаете ли каква е съдбата на така наречените бележки след гласуването? Защото нещо като одит в ЦИК. Разписки, аз ги наричам. Контролни разписки. Казва, е някаква съдба, знаете ли? Това е първият ми въпрос. Да. Някои приброи ли ги след това? Вашите хора в ЦИК приброиха ли ги тия касови бележки? Описали ли си това протоколите? Между гласове и между това, което пишат разписки. Така, лично аз от тази тема не съм се интересувал след като е обявен изборния резултат. Защото тези контролни разписки, така се наричат, ние ги въведохме 2009 година на база опита, който го имаше в различни части на света, че няма вариант за технически контрол на крайния резултат и за да има някакъв физически елемент за контрол на електронния резултат, въведохме разписките. Обаче, когато дадоха указания, че разписки няма да се броят и обявиха крайен изборен резултат, аз след това дори не съм се интересувал. Няма ги. Но има нещо друго.
Има предадени в Централната избирателна комисия протоколи, които не са отчетени като гласове, действителни гласове, дори и сега, за последните избори, ноември месец. И това нещо също е факт в Централната избирателна комисия. Ние повдигнахме този въпрос. Има ли Централна избирателна комисия и как се върши работата и кого обслужва тази Централна избирателна комисия? Защото на лични протоколи имахме сигнали преди обявяването на окончателните резултати. Подадохме сигналите, конкретни протоколи, протокол номер еди кой си, данните са еди кои си, ЦИК не е отразила резултата и до ден днешен резултатите са обявени. Тези протоколи не са обявени. Това означава, мисля, че две секции имахме такива сигнали, сигурно и другите групи имат такива сигнали. Две секции, грубо казано, средно по 6-700 души, ако са гласували, 1500-2000 души, български граждани са излезли, гласували са, държавата е направила разходи да организира избори, секционна комисия и така нататък. Всичко да направи. Разходите са направени. Гражданите са излезли да гласуват и в крайна сметка техният вот не е отразен, не е отчетен изобщо. Това са сериозни проблеми. Според вас, кой е притежавал софтуерните кодове? Вие сте специалист. Аз чух от Централната избирателна комисия, от член на Централната избирателна комисия, който пожелава, разбира се, анонимност, че някакви хора са дошли от Венецуела, били са 6-7 човека. Тя каза така, жена е, само да кажа, че са били с военни униформи, венецуелски, не на някоя друга организация, и се срещали с българските специалисти. Какво знаете за тези хора, кои са тези специалисти? И като специалист, вие ми кажете какво е да имаш кода на един компютър, на една машина, и какво е да нямаш кода на тази машина, каквото и да означава това. Като за, обяснете го, като за неграмотни хора, като нас. И не, не, моля ви, сега неграмотни хора... Ами аз разбирам от телефони, сега, не разбирам от компютри. Неграмотни хора няма да говорим, но отговора преди малко го дадох. Значи, за нас, докато държавата не носи пълната отговорност, всичко от там нататък буди подозрение, а след съмненията и подозренията в политиката, съмнението е факт, подозрението е факт. Така се прави политика. Така че, има ли съмнение, подозрение, липсва доверие. Липсва ли доверие към изборния резултат, вече демокрацията ерозира. Вие това не отговорихте на въпроса. Държавата. Какво е да имаш кода на един компютър и какво е да го нямаш? Ние двамата с вас имаме общ компютър. Сега. Вие имате кода. Аз разбирам вие какво се опитвате да чуете от мене. Аз няма да го кажа на глас в ефир, защото всички, които разбират от тази материя, разбраха какво питате вие. Но пак ще го кажа, за да е ясно за всеки български граждан. Докато цялата отговорност за машините не е на държавата, няма как да има употреба на машини при гласуване. А моля ви, кажете, какви са шансовете, защото от вас е вълна хората, до края на това Народно събрание да мине законопроекта за смесно гласуване? Като хронология мога да ви го кажа. Кажете, да. Има ли шанс, технически да. Или не? Да. Като хронология мога да ви го кажа. Мисля, че има два законопроекта внесени в Народното събрание от БСП и от ГЕРБ. Не съм се запознал в детайли, защото не са влизали в залата. Виждаме, че до сега управляващите правят всичко възможно, за да отхвърлят разглеждането на изборен кодекс в залата, но хубавото е, че до сега управляващите нямат мнозинство в Народното събрание. От друга страна, сами аз не знам кои парламентарни групи споделят виждането, че не може да се отнемат конституционни права на гражданите, по какъвто и да е начин, и тази несправедливост да бъде коригирана в изборния кодекс. Не съм разговарял с другите, но чисто технологично, от гледна точка на технологичното време в Народното събрание, може. Дори и другата седмица да влезе в дневния ред, може. Аз ще ви го разшертая като дни. Условно, днес ако е влязло в зала за първо четене, днес ще се гласува на първо четене. Одобрили се законопроекта за първо четене, сроковете между първо и второ четене за внасяне на предложения могат да се съкратят до 3 дена. Не са сложни промените.
до 3 дена, всеки да си направи предложенията между първо и второ четене. На четвъртия ден комисията, правната комисия може да разгледа направените предложения и да си напише доклада. На петия ден може да влезе в Народното събрание, в зала на второ четене и на петия ден законопроекта да бъде приет. На шестия, ай да речем, един лук да си дадем и седмия ден, на седмия ден да отиде за публикуване в Държавен вестник. Така че технологично, ако има воля, има време да се поправи тази несправедливост.